Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс и вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Първо се извиняваме, ако говорим малко по-тихо, но Коко спи следобеден сън и трябва да внимаваме да не го събудим. За днешното ни неделно видео сме ви приготвили едно поредно предизвикателство, което за първи път видяхме в канала на Jessie the Reader и трябва да призная, че на мен лично много ми хареса и изнудих Райс да го направим. Идеята на предизвикателството, тъй като ние сме двама, което забравих да кажа 100 Books Challenge. Идеята на предизвикателството е колко книги можеш да държиш. Откъдето съответно идва и заглавието. 100 предизвикателство с 100 книги, да. Може би така грубо преведено на български. И може би тук Алекс ще бие, защото, нали, мъж, тойно и ау, мускули. Оказва се, че аз и Алекс не сме се разбрали в първоначалната си идея. Ой, изненада! Да. И той е мислил, че примерно само аз ще му тръпам книги на него и това ще бъде видеото, но барабар петко с мъжете, разбира се, как аз ще остана по-назад. Затова първо... Имам тук едни комиксчета. Първо не знам кой от двамата ще бъде. Айде първо аз да покажа как става. И ще видим какво ще се получи, защото честно казвам нямам представа как стават тия неща. Той е гледал видеото. Не аз. Предварително ви моля да ни стискате палци, да няма някакви трайни контузии и отрицателни изменения в здравословния ни статус. Ще видим сега какво ще се случи. Общо взето и от много ме кефи цялата тази идея, защото Пиърс Браун, авторът на Червения изгрев, преди време беше публикува един много сладък статус, а именно преди време, когато влизахме в книжарница с родителите ми, те ми позволяваха да купя толкова книги, колкото можех да нося, да. Това е много добър. И това е една прекрасна тренировка, ако искате да пробвате да така вашите да ги минете с този номер, така две-три книги, нали? Излизате, нали, с 20 заглавия, така като пичове носите, нали? Who's laughing now? Та, така, това е един прекрасен начин да свикнете, нали, малко упражнения, мускули, маса и така нататък. Без силикона. Без силикона, да. Много ни хареса като идея и сега ще го направим. Гледайте! Така, приятели, започваме. Стискайте палци. Райс ще ми трупа книги и ще брои. Така, чудесно. 1, 2, 3, 4, 5. Така, започваме обещаващо 5. 5, само 5. Няма ли нещо по-тънко в таблю? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. След малко може да ложа седна на земята. Позволено, регламента позволява. Трябва просто да ги държа. И да се моля да не се претрупа, пречукам някъде. Какво ще ги броим? Каза тя. Забавното е, че Райс вади книги от TBR-а дни. Така че можете да видите и... Скоро може и мен да не може да ме виждате. А, това не сте... Чакай малко! Хи-хи-хи. Олика. Няма да бъде забавно, викала тя. Кой ще го гледа това? Каза тя. Ха-ха-ха. Добре, няма ли по-малки книги за теб, жено? Хубавото е, че отдолу си сложила книга с твърди корици, няма рама. Здравейте. Аз съм човека, библиотека. Кажи, кога да спръх? Ева, май трябва спръх. Не, да спираш, напротив, никой не е казан списък в момента, който ги изтърва, тогава спира. Да, като забориш малки, ще те видят. Да, виждате ли, конфликт на интереси. Аз обаче ще читна и ще седна. Добре, аз да държа отгоре. Не знам на какво. Да, сядам, да. Така, виждаме ли се? Така би било добре все пак да кажеш колко са. Не знам, накрая. А, добре. Брой, защото така не мога да... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21. Окей, само още. 50, извинявам се, точка 59 остават. О май гад. 40? Така, моля те, само ги крепи, така. Мисля, че трябва да спрем. Не, продължавай. Не страхме. Не искам още. Кълнала се. Колко се е кълнала? На къде се е кълнала? Спокойно държи да се здравя, мисли, за Бога. Това няма да свърши добре. Това няма да свърши добре. Добре, защо дебели книги, защо дебели бежени? Ти си ти къде ще пребия, бе, ще се седем. Пада. Друша, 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 друша. Упс. 47. Да, приятели, 47 книги успях да събера, защото Райс така реши да събере възможно най-дебелите 6-7-800 страници, да ги слага една по една. Но правилно за това, което... Тук, но виж какви неща има, виж, ето просто погледни, чакай да кажа сега, виж сега, примерно на Илиан книгата, нали? О, не, де, тя тежка, тя е особа. Но, примерно, Доналд Дък, ето, брой се, мисля.
Както и да е, Райс, понеже се стресира от факта, че всичко падна върху нея основно, реши, че няма да го прави. Не, страх. Ще пробвам. Ще пробвам. Мечка страх мене. Мечка страх тебе не. Добре, пък и малкия не се събуди. Да, ай сега. Почваме. Аз какво ще направя? Ще се развъня една аларма, между другото. Случайност не мисла. Така, ще видим аз какво мога да правя. Айде. Бе, кои сме тънички? И така, приятели, понеже съм година, ще излагам от книгите, които тя ми даде на мен. Да, смисъл, като ще започна с така една твърда корица. Я тази подобаваща едричка. Селена ще се разсърди, ако не я включим все пак. Къде е най-последната дебелата? Цък! Така, аз понеже съм добър човек все пак. Между другото, жените имат естествено така естествен хендикап в тази игра, защото как да се изразя, да. Допълнително придържане имаме. Не, нямате придържане, имате гледах се. Така. Малко Петра Хартли, малко Краси Зуркова, малко Хари Потър. Кажи кога да спрех. Чакай, че се запънаха с едните малки звукна. Еми, сори. Добре, това е. Това е. Ми запънаха се. Чакай да ги пробра. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. И една падна. И една падна 20. Внимавай се, Селена! Дай си ми Селена! Само ще ви покажа нещо. Секунда. Това са последиците. Да, като правите такива работи, да. И така, приятели, резултатът е 47 на 20. Както казах, жените имат естествен... как да кажа аз? Естествена бариера за правене на този чалендж. Така че предпоръчвам на момчетата да се займат с него. Викнете си другарче, което да ви трупа книгите, защото иначе просто няма как. Между другото, всеки, който иска да го направи, няма нищо лошо. Както сме казвали и преди, блогърите също могат да се опитат. Просто е забавно да се гледа, така че тагваме абсолютно всеки един буктюбър, който желае. Обаче, понеже са едни от най-новите в буктюб, тагваме Букадор и Станс Букиш Юниверс, защото там има по едно момченце. Е, Букиш Юниверс е самичък. Да, ще намериш някой да... Викнеш някой да ти ради книгите, пич. Просто на Букадор също искам да ги видя как това нещо се случва. Станс Букиш Юниверс също много искам да го видя, Стан, пич, да те видя как ги тупкаш. Смятаме, че това е супер забавно, основно за гледане. Да. И затова тагваме буктюбъри. Да. Всеки друг буктюбър, който му го кефи това нещо, да нали се чувства тагнат. Ние ще оставим едно описание, смисъл ще оставим линк към видеото на Jesse the Reader отдолу в нашето описание, за да видите той какво е направил. Ние какво сме направили и вие евентуално какво също можете да добавите, да разнообразите и въобще купон да става. Тъй като ние сме ни такива много приятни, невероятни хора, ние също правим и кутиите Бобс. Да, надявам се сте, знаете. Чули, да, ако не сте разбрали, ако ни гледате за първи път, поставяме също линк към сайтът на Бобс, заедно с последната ни тема за месец март, която все още такът записвания, именно писма във времето. Ако още не сте поръчали Бобс, отидете на страничката ни във Facebook, ще видите разопаковани от всички наши кутии информация за това как да поръчате още. Всичко готино и ако не сте поръчали до сега, скачайте. Имате време до края на месец февруари, което в случая е 28 февруари. Благодарим между другото на абсолютно всички, които до момента са си поръчали, просто отвявате ни. Ние не можем да повярваме колко много от вас си поръчват. Бройките са ограничени, скоро са на привършване. Защото имаме само тия две ръце. Четири случая, да. Плюс нашите самоличета, но това е друг въпрос. Да са ни живи и здрави. Благодарим на всички, които си поръчват до момента. Надяваме се така да ви зарадваме с тази кутия, както с предишните. Така че очаквайте март месец, мартинските кутии, писма във времето. Ще бъде много яка. И така, приятели, това беше всичко от нас за днес. Благодарим ви много, че бяхте с нас, с нашия BookTube канал, четат ли двама и с нашите вече седмични предизвикателства. Аз също благодаря, че отделихте от времето си да ни гледате как се правим на маймуни. Няма да ви показваме как подреждаме обратно книгите си, защото това е тежък трудоемен процес, който може да доведе и до скандал. Затова, още веднъж, благодаря ви, че бяхте с нас, с нашия BookTube канал, четат ли двама. Аз съм Алекс. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао!